Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря, че отново сте с мен, блестлав, в нашия канал. След така добрите и успешни прогнози на Ергена 1 и Ергена 2, реших днес, преди да започна Ергена 3, да видим дали ще си намери булка. Така че ще задам само един въпрос. Ще стартираме с прогноза и така, като настъпи примерно периода края на предаването, ще направим прогноза вече на база на претендентките на края, коя ще бъде победителката. Сега да видим този Алекс, видях, че се казва ерген номер 3 Алекс. Ще си намери ли булка по любов, жена, която наистина да му опасне и така да се харесат и да има продължение. Сега ще разберем. Значи, скъпи мои, от тук виждаме, че нещата не стартират добре в прочета на енергията и прогнозата. Това, което така е предизвикало в него цялото шоу, защото то вече е в минало време, е предизвикало в него цялото шоу един много голям смут, който той не го очаквал. Много различни жени и сякаш никой от тях да не е усетил както трябва, чисто емоционално. Бил е през цялото време в такава енергия като на човек, който е притеснен и напрегнат и хем иска да му се получат нещата и се напъва да станат, обаче някакси не усеща, че това е неговото. Което като начало аз го виждам като едно емоционално неочаквано разочарование, което е предизвикало смут в него. Така, развилите се събития, ситуации, снимането на шоуто, момичетата, които са били там. Общо взето, разминаване между очаквания и това, което е било в действителност, като процеси, чувства и емоции, които той е имал. Така, си намерили Булк Алекс, си намерили подходящата партньорка в това шоу. О, горкия излиза дори в енергията на учелника, което означава, че определено това не е било неговото нещо. Определено дълбоко в себе си е останал като празен. Това от моментите, когато се разочароваш, може би подхожда с големи очаквания и накрая усещаш, че къде попаднах и защо тук няма нищо за мен. Продължаваме с лошата енергия и още, и още, и още. Общо взето няма една хубава карта в всички стегли до момента. Дори му излиза енергията на дявола, което означава, че за него това шоу и целият процес и той избор между тези жени е подействало изключително токсично, напряващо, неприятно. Имало е сексуална енергия като тип искри сексуално привличане, но това е много бледа емоция спрямо целият тук този като процес на деградация при него. Цялото нещо е било изключително тежко като преживяване в емоционален план и в физически. Той е останал с затворено сърце. Той е останал с затворено сърце и с вътрешен конфликт в себе си. Сега на мен ще ми бъде интересно, предвид това, че виждаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 негативни карти. Ще ми е интересно да го видя колко добра му е актьорската игра и колко фалшив може да бъде пред камера, защото това, което тук го виждам като енергия, човек го изживява, например, в някакви сериозни катарзиси житейски, в които ни напред, ни назад няма път и се чувства в безизходица изгубен. Така че това предаване на него му е дошло като един такъв много тежък житейски катарзис и интересното е, че ние питаме дали ще си намери булка, а виждаме единствено неговото емоционално вътрешно напрегнато състояние и едно затворено сърце, което очевидно никоя жена не го е докоснала и освен някакви искри на сексуална енергия, които са по-така осезаеми от позицията все пак, че е мъж, не виждаме нищо друго, което да е стойностно и свързано с темата за любовта.
Още нещо трябваш да знам за него. Успял ли е да намери момиче, което да докосне сърцето му в това предаване? Категорично не. Категорично не. Той си е останал един човек, който се лута в своя емоционален свят. Тръгнал е с заряд на, как се казва, на покорител. Цена да покорява, но накрая се е загубил собствените си емоции и една празнота е останала в него и се вижда как той, нали, накрая ще си избере някаква финалистка, но се вижда, че в края на краищата явно няма да е с тази финалистка, защото излиза как просто си тръгва от ситуацията и то сам. Интересното е навсякъде енергията на самотния човек. Никъде, никъде не излезнаха момичетата, някаква по-конкретна жена. Нищо, навсякъде енергията на самотния човек, който не е щастлив, не е удовлетворен, не е така в хармония с това, което му се случва. И една финална карта, по принцип, вие знаете, че когато правя прочета на енергията, с 3-4 карти може да определим нещата. Тук вече аз едва ли не насилвам нещо да излезне, а нищо не излиза, което означава, че е тотал щета. Я да видим финална карта. Финалната карта е, че той ще има материален успех от цялото предаване и така някакси ще се научи на повече търпение, смирение, такива житейски уроци, отнесени към усъвършенстването на характера. Също така ще придобие по-добри финансови и перспективи за развитие чисто като личност. Никъде, никъде, никъде не излезна жена, емоция, чувство, вълнение. Всичко е гробище. В него ще... Това за мен излиза като някакво голямо изпитание за този човек, който все едно е имал нужда да види още, ако е бил в дупка, примерно преди предаването, да види, че още по-дълбока дупка може да падне и оттам нататък да започне да се изтласква нагоре. Това е някакъв кармичен урок за него, това предаване. Няма смисъл да продължавам с прочета на енергията, няма да има любов тук, дори да има актьорска игра свързана с това, няма как да й повярвам, защото това е най-бъгавата енергия, която съм виждала. И вече като стане към края на предаването, там останат една, две, три претендентки, ще видим коя ще си избере. Но за мен това, преди да е почнало, е свършило. Това беше от мен. Блеслав, ставете своите коментари, ще следим заедно епизодите и ще видим какво ще се случи. Чао!